Тази вечер в епизода един семеен ресторант, където шеф Манчев ще се върне в първи клас. Жалех, какво направихме. 25 години съм в кухня и сега мажем и филийки. Футър стана. Батаци. Батаци на рояци. Семеен ресторант или семейни войни. Разликата не е само във водещия. О, господи, господи, господи. След малко в предаването. Пролепокна. Когато пукна пролет и цъфнаха сливите, кошмари в кухнята пътува до Кюстендил, за да ви срещне с емблематични за неговата история места и хора. Казвам се Емил Наков. В близкото минало Емил Наков е познат като човек, свързан най-вече с футбола и с мистичния шеф на ВИС-2 Георги Илиев. С футбол се занимавах, защото бе голям приятел с един голям човек, как му пред Георги Илиев. Всъщност, именно Емил Наков е човекът, с когото говори Жоро Илиев, когато е прострелян в сърцето. Той прецени, че на мен мога да разчита. Стигнахме до шампионската титла с титла Локо Пловдив, но имаше 25 август, една мръсна дата, 2005 година, когато приключи всичко. Едно лошо стечение на обстоятелствата, убийството на Георги Илиев в Слънчев брег. И тогава вече аз и след това работих в футбола до 2006-2007 година, но нямах този интерес. Интересите на Емил Наков се насочват към ресторантьорството. Дейност, добре позната му отпреди, и го отвеждат до едно емблематично място за Кюстендил – Хисарлъка. Тук е била къщата на генерал Никола Жиков, командващ българската армия по времето на Първата световна война. А ето и кратка история на генерал Жеков и неговата вила, разказана от главен асистент доктор Ангел Джонев от историческия музей в Кюстендил. През Първата световна война в Кюстендил е главната квартира на действащата армия. Генерал Жеков като командващ на армията е настанен в града. Общинският съвет в града го провъзгласява за почетен гражданин на Кюстендил в 1917 година, като му подарява един парцел на Хисарлък и решават да изградат на почетния гражданин генерал Никола Жеков вила. Тук идва баварския крал Лудвиг III, последния баварски крал, като най-значимото посещение на 18 май 1918 година, когато тук пристига австро-унгарски император Карл I, придружен от Фердинанд, а след войната вилата я връща като дарение на общинския съвет в Кюстендил и от тогава тя става ресторант. 2004-2005 година, мисля, старата сграда, която е няколко пъти палена, беше разрушена от предишни собственици. Синовете ми закупиха правото на строеж с моя помощ. Реших да направим заведение, както е го помнят гражданството на град Кюстендил, като стара вила с спомените тук и с традициите в това заведение. Старите традиции се завръщат в един нов дом. Нова е постройката. Собственик съм от 20-та. Преди това е на моите родители. Началото започнахме с 20 души персонал. Имаше много работа. Да, беше 5 сърце. Бяха на смяна по 5 души в кухнята, сервитьори по 7 души. Имаше добри печалби и беше удоволствие да се занимаваш. След като започна кризата, работата намаля. Драстично. А с работата намаляват и печалбите. Покриват се разходите, но трудно се самофинансира. И с странична помощ. Имаше огромен срив от 24 души работници, останаха двама. Тани, носилата ми е маркирана. Ето. Значи още трябва три да направим. Сега в момента работим аз и сина ми. Нали сме екип? Ние сме си разделили нещата. Като цяло той отговаря за ресторанта, той е шефа. Да си шеф на този ресторант обаче изисква доста усилия. Работя също като сервитьор, управител. И общо взето всичко. Заповядайте. Аз отговарям за кухнята. Жена ми, тъй като е технолог, готвач. Да, наистина това съм завършила, но не съм го работила. Работя последните 3-4 години. Понякога ни е трудно в събота и неделя, но се справяме. Кебабчета, къде бех? Те ли тука да са? Добре, се, да. Добре. Да, ходи, вземи там още. Бе, извинявай. Страшно тежко, защото то е огромен асортимент. По нейни рецепти е менюто. Да, менюто аз съм го правила, но беше направено за по-голям брой персонал. Аз настоях в началото, когато го откривахме, менюто да бъде огромно. Голямо като обем. То е горе-долу като подигото. Ма ние може да си поръчаме и това, дето извън менюто.
клиента иска в един ресторант да има всичко. А руска салата имате ли? Ще направим. Мога да поискат и цаца, примерно. Такова нямаме за момента. Дани иска да се направят промени. Моето мнение е менюто основно. Точно в най-големия пик на работата казва, че ще схвърли това меню. Трябва да имаш огромен асортимент, е толкова гъвкав да си, да има от всичко по нещо. Еми, спориме. Ако Дани реши да схвърли менюто, аз разбира се ще го подкрепя с верце. Дали това не е класическият случай от психологията и литературата? Синът срещу бащата с подкрепата на майката. Негова собственост е и се стреми да се развива. Как да кажа, трябва да се опита. Трябва да се опита пак отново. Но може би един от стимулите, това нека се остане по секрет, е вашата поява и това, че в лицето на вашия екип и на Манчев ще види нещо друго, което може би ще заинтригува клиентите. Надявам се, тук натам пак нагоре. И съответно аз го подкрепям. Подкрепата на семейството е важна, но явно недостатъчна. Време е кавалерията да се притече на помощ на вилата на генерала. Намирам се в парка Хисарлъка, който се издига над Кюстендил. Тук има една страхотна крепост, която от римско време е реставрирана. Не съм дошъл да се разхождам, макар че парка е страхотен. Дошъл съм в едно място, което се казва вилата на генерала. Ресторант, който е емблематичен за Кюстендил. Сега влизам да видя защо не работи по-генералски. Добър ден! Добре дошли! Приятно ми е, Манчев. Йордан Омилов, приятно ми. Приятно? Да. Супер! Вие сте? Собственик, управител, сервитьор. И три длъжности в една? Да. Човекът оркестър, как му казвам аз в ресторанта. Опитвам се. Работа? Има работа. Днеска доста посещения имахме в ресторанта. Днеска е празник на... на града. Ма не ми мирише на кебабчета. Аз като идвах оттам, ме спряха полицайите, не ме пуснаха с колата. Минавайки насам, имаше мирис на кебабчета, едни големи скари сложени. Тук никаква скара не видях. Нашата отзад. Грешка. Я да я видя къде е отзад скарата. Добре се е скрили. Дори от клиентите. Я да видя сега тази скара къде. Това ли е? Да. Здравей. Ти ли си скараджият? Е, що тук? Що не сложихте отпред? Българин обича скара. Ма ти си скрил отзад двора. Грешка моя. Трябва да е на входа. Добре, влизам да проверя храната. Ти каза, че сервираш. Кой, да. Кой готви вътре? Моята майка. Твоята майка да. Готви. Добре, сега ще проверим какво готви. Това е голям изпит за мен. Къде ще ме настаниш? На масата също нас. Тази го малката ли? Не, тук е на по-голяма. Заповядайте. Добър ден. Добре. Да. Нещо ми препоръчаш? От супичките готвиме ги за деня. За днес имаме телешко варено, чикенбе чорба, пилешка и куприви. Аз много обичам телешко варено. Куприва, браво. Яде едно телешко варено. Добре. Какво е нещо, което е уникално при вас? Еми, основно хората идват при нас заради сачовете. И с тя поднесени на сач. Добре, дай да пробваме един сач тогава. И аз ще си разгледам нещо друго. Едно телешко варено. Да. И един сач по наш избор. Добре. Това ми харесва. Хубаво, че има легенда. И това започваме с нашите картинки. Алкохолни напитки, раки. По принцип никога не се започва с напитки. Винаги, когато взимате меню, първо отивате заради храната. Да, менюто аз съм го правила, но беше направено за по-голям брой персонал. Ужас. Пилешки дроб, масло, свински дроб, омлет с яйца. Тук идват на закуска. Да. Генерал, сигурно той обича яйца и той ги яде. 20 вида яйца и о минути. Шницелът не е о минути, основно ястие. Ако го види някой австриец, ще му се сгади. Няма какво да ги чета, 67 неща. Добавили сме неща, които се търсят и сме вадили неща, които са спирани да се търсят. Хареса ли ви менюто, искам да ви попитам? Така нареченото с Дирштайн, аз така му казвам, защото е цялата Библия е изкарана в едно меню. Аз никога не бих влезнал в такъв ресторант. Тогава сигурно не трябва влизате в нито един ресторант. Всички менюто са еднакви. И това е техен проблем. Но всичките губят, защото всичките едат след това замразена храна. Хрям и отцет, това се сервири с мъжица. Имах да носим, по-зато в вареното. Донасим? Давай, донеси. Дай специалитет. Магданос, до сега никой клиент не искал. Имам въпрос, ела да те питам нещо. Слушай ме. Какъв е този специалитет на Жоро? Близък човек до семейството. И? Памет на него. Миш-маш, скремеш. Така ли го обича? Да. За всеки, който познава семейната история на Емил Наков, специалитетът на Жоро не може да е нищо друго, освен любимата храна на шефа на ВИС, главния. Първо ще опитам телешкото варено, докато е топо и после ще поръчвам. Клиентите харесват телешкото варено, което приготвям аз. Много лука си сложа, виж колко е много. Бульон е много хубав, обаче лук не си сложа толкова много, съвсем малко той трябва.
И ще са направили всичко цялото сук. Това зеле ли? Да. А тук зеле ли слагате в? Така го правим. А това е ваша рецепт. Кой майка ли го прави? Да. Еми аз си го приготвям по стария си начин, дето е. Зеле не се слага в тежко време. Дай ми е на салата старата вила. Майко, шеф Манчев каза, че бульона е добре. Единствената забележка е, че не се слага зеле. По принцип си слагам. Може би така ми е останало в съзнанието, че се слага, но може да е грешка. Та салата сега. Та салата трябва да си покана жена ми, децата да дойдат, тъста ми, тъщата, всичките, майка ми, да си я хапнем, да си я разделим. Но това е търсеното. Като има повече хора, се поръчва. Колко пари струва това? 8,50. 8,50. Да не приемам. А да предложи домашно кюфо. Дай да го пробвам това домашно кюфо. Що не ми го предложи в началото? Моя грешка. Луканка, пастърма, зелена салата, домати, краставици, маслини и някакъв сос. Двата соса ги правя аз, други готов. Едното е готово кетчуп, другото е готово майонеза и това е. Те са готови, ги смесвам фактически, не е много. Има моркови грах в нея. Това са гръмните от консервата, взете си са сложени направо в салатата. Ей, това се поправим ние месото, пастърмата. С това си правиш гимнастика зъби, защото супер дебело нарязано. И почваш да го дъвчеш и забравяш за всичко останало. Просто това е търсенето. Тая салата въобще нито е вкусена, нито тя е нарязана и така. Първо, тази салата е супер голяма. Не можеш да сервираш в салата да сложиш кетчуп. Аз за първи път виждам кетчуп в салата, след това горчица. И да имаш само един майонезен сос. Зехтин имате ли? Зехтин, балсамико? Имаме. Дай, дай. Това е супер дебяло нарязано. Вие нямате машина вътре. Имате ли машина? Не. Нямате машина. Виж колко време ще го дочиш, правило? Съгласен съм. Ако ми беше предложил в началото кюпо, защото е домашно, ти си го прави, нямаше да взема тази салата. Имам респект към вас, в смисъл на притеснение. Но това го отдавам. До нещо става ли? Дай сача. Стой сача, господин. Изглежда добре. Помреши зехтина. На кого ти мириш? Добре ли мириш? Не. На граница ли? Съгласен съм с това и трябва да се обърне внимание. Виж, бела, зелето, никаква идея няма в него. Сложено зеле, нарязано с моркови. Зелената салата неовкусена. Маслини сложени, защо са сложени? Луканката, луканка. Домат, краставица, кетчуп. Манджа с грозде. Това е търсенето, да. Така да кажем. Търсенето, по-голям гръбът. Как се търси такова нещо? При мен не го търси това вече. Ние трябва да се съобразяваме, нали, с търсенето от клиентите, за да може да, за да функционира като заведение. Кьоповото. Дай кьоповото. Я да го видя дома. Честен, че към него додам ли и сиренци? Не, по-около, че питаш. Много. Браво. Кьоповото ни е домашно, ние си го правим. Лечи си. Върни зехтина в кухнята и похвали майка ти за кьоповото. Добре. Ето, вземи салатите и я върни също и кажи какво съм казал. Манджа с грозде. Каза, че е просто да избегнем от тази салата. Добре, добре. Ще го имам. Манджа с грозде. Манджа с грозде. Дойде в повече, наистина. Да. Това каза, аз това предавам. Добре. Другото, поздрави ни за кьоповото, че благодаря. Е доста... Благодаря. А за сача? Пробва го в момента. Добре. Месото няма никакъв вкус. Супер сухо. Просто е едно месо, сложено да се изпече. Нито е мариновано, нито е играно върху него. Нищо. Аз му слагах ли подправки на сача? Този Балкан турист, ама въобще не си отиде, бе. Този Балкан турист си седи с тези розички от домати, лимоните. Аз като започна готвач, беше голям хит. Беше 1988 година, направиме розички. А днеска сме 2016. Храната трябва да се украсява с нещо, което се яде. И е нарязан и изобщо нямам думи. До тук само кепо. Имаме домашни ротичо след. От тушик. А ти от джоба ли си хвеш тези всичките неща? Колко? Почвам да се отпускам. Влезе в филма. След един час ще хапна както трябва. А какво друго домашно има? Сиренцето мога да дадем. Да. Домашното сиренце. Домашни кисели краставички имаме ти. Да. За десерт има ли нещо? За десерта, понеже деня е такъв ден на пролета, сме се съобразили с готови десерти, работим с сладкар. Иначе ние си правиме, но днес като предвид, че е по-натоварено, се доверихме на майстор сладкар. Не едат домашно, едат готово от сладкарницата. Не? На шеф Манчев му харесва домашното. Какво е това сега? Домашно овче сиренце. А нямаш ли печени лютичушки? Не, ние така си ги правим. А вие си ги правите? Да. Вижте, аз умирам за лютичушки. Наскоро ми откриха язва. Професор Кацаров ми забрани от ВМА да ям лютичушки. Обаче не издържам да не ям. Аз като вас ям доста люто. Да. Имам трички, той няма да ги изяде всичките. Професор Кацаров, само дегустирам, няма да ги ям. Обещавам ти. Печени, пресни. Има, да. Да дам. Ми дай да. От пресните печени чушки, люти, да. Да пробваме сиренето сега. И към края извадиха скритите съкровища. Наистина е много хубаво сиренето. И кьоповото е много хубаво. Лютите чушки са домашни. Ето, сега ти печените. Това са печените, това е кисела краставичка, не е в сезона, но ние си я правим. И вие си я правите да. Също. Ама ти си
ти почна да ги вадиш. И мога да предложа една салата от печени чушки. Не. Добре. Сега. Кьоповото, печените чушки и сиренето става. Останалото не. Върни на, на кухнята Сача. Сача и им кажи, че е супер безвкусен. Декорацията е супер неуместна за това нещо. А и пресен дома в Сача няма никакво място. Това е. Кажи на майка си. Да чуем. Каза, че е безвкусен, не е добре аранжиран, така да кажем, и домата няма място. Е, какво не беше добре аранжиран? Подреден с украса, с магданоз, най-важното. Хората, които идват и го писват, го изяждат, явно им харесва, не знам. Имаме кучета, които купувам храна от зоомагазина, значи от тук не се хранят кучетата, не се връща храна. Манджата с грозде в бокука. Гадно е, да, гадно е. На един момент ме ядоса, да, затова извадихме рецептурника. Да видим дали телешкото варено, дали има зеле. Айде сега, да ходим при... Значи, ето, прясно зеле. Телешко варено, картофи, прясно зеле, целина, моркови, лук, магданоз, да. Прав е за магданоза, но аз съм сложила целина имах. Май ми е време да влизам в кухнята, се запозна с готвачката. Не очаквах да влезе в кухнята, очаквах да влезе утре. И беше изненада. Добър ден! Добър ден, шеф Манчев. А, рецептурника сте се така. Да, аз искам. Чудесно, добре. Приятно, приятно, да ни е приятни се емоции. И много хубава ни форма. Благодаря. А, страхотно. Е. Много ли ти е приятна кухнята? Чакай първо да видя кухнята. Добре. Чистичка, браво. И си самичка си готвиш. И съм самичка си готвиш, чиста, да. Още по-голямо сега, браво. А, в телешкото варено, мога ли нещо да кажа? Този рецептурник, който си го извадила, не е точния рецептурник. Добре. Ти го казвам, че не е. Аз коя година е този рецептурник? Много отдавна. Много отдавна. Но аз понеже също съм учила. Аз съм го виждал много пъти, сега. Този рецептурник не е хубав. Сега рецептурникът е виновен, че бил по-стар. Този е най-гадният от всичките. Бульонът ти е супер. Благодаря. Но съм категоричен за зелето, че в телешко време не се слага зеле. Добре, да. Значи от тук съм останал да. Да. И униформа, да респектираш ме. Браво, наистина ме респектираш. Професионалист. Сега ще ти кажа. Да. Вашето меню няма характер. Всичко е събрано 13 в едно. И синът иска да е кратко и той да, нищо не е направил. Да. И това са ми споровете с моите родители. Учила ли си за готвач? Технолог готвач съм. Технолог готвач. Да. Още по-добре. За първи път в кошмари в кухнята има технолог срещу мен. Той затова ти е кухнята по този начин. Искам ти да ми кажеш утре, което е любимото, което обичаш да готвиш. Искам да ми го напишеш. Добре. Утре, знаеш, че се привличам и идвам в кухнята да видя как готвиш. След рекламите. Една голяма кухня и големи проблеми в нея. Батаци. Батаци на рояци. Това води до голямото меню. Видя ли какво направихме? Да поясняваме за следващата поръчка или след малко? Чакай малко. Не, добре. Да следя, че сега се объртя. Майка ти е, съжалява я. Аз бих я съжалял моята майка. Вътре стана. О, господи, господи, господи. Веднага след реклама. След като разгледа ресторант Вилата на генерала в Кюстендил и се запозна с менюто и персонала, което ще рече със семейството на Емил Наков, в шеф Манчев възникват някои въпроси. От вчера съм в Кюстендил в ресторант Вилата на генерал, който се намира ето там горе, паркът и Сарлък. Всички кюстендилци тук може да се хранат, в центъра има хиляди ресторанти. Но какво е това, което би ги накарал да се качат горе и да си хапнат вкусно? Сега отивам да проверя. Отиването до там обаче изисква време и усилия. Това си беше цял фитнес днеска. 25 минути отдолу до горе. О, скъпи гости! Добър ден! Добър ден! Заповядайте! Приятно добър дошли, господин Манч. Чест и за най-удоволствие. Радвам се, че сте тук да. В заведението на сина ми. На сина ти заведението? Да, да. Това не е, нали? Не, на сина ми. Аз помагам с каквото мога. Каквото ме търпат, но се стремат той да се развива. Син ми трябва да му помагам. Те трябва да си помагаме на деца. Да. Много ми е интересно футболна легенда, станал помощник в ресторант. Което наистина е интересно, но от друга страна, познавайки вече, знам за какво става въпрос, знайки те тебе, че си ръководил доста хора, футболен клуб, шампион си бил на България. И просто се запитвам, дали ти въобще, е така както ми говориш, че не се намесиш, дали изобщо ги оставаш те да го работят? Просто това го мисля. На 200%. Стремя се да ни се мотая в краката, грубо казвам. Влизам в кухтинеска, тук ли си? Тук съм, направих джокинг и съм тук, да. Нали не ми пречи? Не ми пречиш. Нещо, което искам да ти кажа, че когато има един семейен ресторант, аз искам да работя с всичките. И с съпругата ти, и с сина ти, и с тебе. Мисля, че клиентите ще повърват отново на вилата на генерала и много работа. Да видим първо дали Манчев ще повярва. Нещо, което ти направи впечатление, че сте сложили само една табела отвън. Тук по никакъв начин не ти напомня, че влизаш в генералска къща и вила.
няма табела. И на кой генерал е всъщност тази къща, защото той е супер известен човек, а има само една табела. Това ще поработим по този въпрос. Здравей, Дани! Здравейте, шеф. Как си? Какво си пострадава, човек? Имам голямо куче. Това, което отвън калаш е? Коврат му името. Това е Коврат, това е Кети. Така си показва любовта. Зарадва ми се. Ясно, добре. Виждам, че имаш клиенти отвън. Къде си ли обслужи? И после ще работим. Цял ден сме тук. Къщата е на генерал Жеков. Единственото, което има като портрет, е тук. Тук виждам старата къща, която е била. Я да видя. С капаци, капандури. Тук има още една зала. Но въобще този интериор въобще не ми прилича на това, което очаквах да видя. Вместо да търсиме този стар градски стил, те търсят механа, което не е правилно. Ей, те като ги видят, те ако не знаеш къде си тръгнал, ще стигнеш някъде другаде. Пословици, поговорки, но не е за тази автентична къща, която съм тука. Влизам в кухнята да видя за какво става въпрос. Стресиращо за мен. Добър ден! Добър ден! Чест и почитания. Ама пак сте много готина. Да, тук съм, не съм избягала. Няма да бягаш. Няма да бягам. Да, какво направихте днес? Така, имаме 5 вида супи. Защо правиш 5 вида супи? Да има асортимент някакъв. Ако не дойдат клиенти, какво правиш? Ако не дойдат клиенти, има кучета. Най-стресиращо ми беше, как ще се представя? Тук съм и супите. Пидеш, днеска ли изготвя? Да. Супата ти е уникална. Това е боба, постната. Абе ти много готвиш, бе. Благодаря. По моя оценка, мисля, че съм се справила добре. Тук съм и месото. Малко не е старния за смъл. Не, ходилника не ти е стара и е доста добре подреден в интерес с истината. Това ти е работно, това ти е, не ти е замразено, всичко ти е отпуснато. Не. Браво. Шеф Манчев ме похвали преди всичко за хигиената в кухнята, след това за подреждането. Повярвайте ми, за първи път виждам такава кухня, в кошмари в кухнята, сама жена в кухня, няма никой, толкова да е подредена. Наистина съм супер изненадан. Моята адмирация. Критикуваме за големия обем на менюто. Виж, това, което си измислила, или това, което сте написали, направено от един човек-готвач, влизаш в един така наречения кошмарен филм. Да не кажа кошмара, това е три пъти кошмар. С това меню, което ти работиш, аз няма да се справя. По-важното е те да се справят. Заповядайте ме. Освен това меню, имаме меню за деня. Този асортимент ти не можеш да го поддържаш. Разбираш? Не можеш да го поддържаш. Такова нямаме за момент. От рибите пастърва може да направим на тиган и на скар. И 30% от нещата ги нямаш. Това свинско пиле по чистки, повърсана. Значи малко е по-тегло. Препоръчвам пилешкото и по-сочно, ако желаете. Вчера бяхме в един от ресторантите в Кюстендил. Да ти кажа честно, менюто беше едно към едно като твоето. А руска салата имате ли? Ще направим. Една зелена салата за мен. Да. И пилешко филе с картофки на сеч. Това да правим. И на салатка за мен също овчарски млек. 5 филейки чесноки. 5 филейки, добре. От центъра да се качат до тук, с какво ще ги привлечеш? Какво е нещо, което ще ги накараш хората да дойдат при теб да се хранят? На първо време отношението към посрещането на клиентите. 10 минути никой не се появи, изобщо може би не са погледнали дали имат клиенти, което е малко смущаващо. Да кажем, ми кусаш на мен работата, че съм сам и на бар, и сервитьор, и посрещаш. Дани, какво има? Какво поръчаха? 5 чеснови филейки, пилешка супа, овчарска салата, зелена салата и руска салата. Пастърва на тиган един път, пастърва на скара, пилешки сач и отвънка стана лудница. По-малка степен в кухнята, по-голяма степен отвън при мен. Избрахте ли си или да помагам? Ами да. А една шопска салата? Да. Едно свинско вретено. Едно свинско бонфиле. Ако нямаме бонфиле, нещо да го заменим, или? С вратна паржола. Айде още една поръчка. Едно питане. Нова поръчка има свинско бонфиле, имаме ли? Или за момента не? За момента не. Добре. Дани, не се ли информираш преди това какво има в кухнята на моето момче? Моя грешка, моя. Е, твоя грешка, то сте нага много твои грешки вече. Не, хубаво, че момчето не е най-ясно какво има в кухнята. Мале, какво стана? Хляба. Мале. Видя ли какво направихме? Изгорихме ги. Дай нови. Дай аз ще ги изпеча филейките. Дай ми ги, докато реже салата, аз ще изпеча филейките, защото ще ги изгориш. И ще си като финикиец. След 15 години в кухнята започнах да мажа филейки. Зелената салата готова. Кога ги направи тази салати, бе? Ти си по-бързо от Рима, колкото в кухнята. Майко, мила. Тази жена е като моторница. Направо ме изненадваш, да ти кажа честно. За първи път срещам такова нещо. Цак, какво става тук? Руската салата? Руската салата съм си аз правила.
Кой изпусна филейките? Моля? Отвънка замирисава на изгорели филейки. Спокойно. Питам само. Той и Манчев пита. Дани, ти презентираш ли руската салата, че е прясна? Да, казах, че я правихме. Че да. Майка ти я правила. Правиме. Ти каза ли, че майка ти я правила? Не. Е, защо? Ими... Трябва да се отпуснеш. Клиент обича да комуникираш с него. Той не обича да си такъв скован. Когато си скован, той почва да те натиска и да те, и да се почва да... Разбираш ли? Когато му кажеш ти какво правиш, защото те идват при теб заради нещо. А да кажа ли филейките са от вас препечени? Не. Не има нужда да го... Остава си между нас и никой по... Добре, да. Дани! Да? Ей, момчеце! Трябва, как да кажа, по-нахъсен и по-надъхано да действам. Майко. Да, и сега да поръчка отвънка разчуха за тия чеснови филейки, като още пет. Пет. Пет, добре. Да. Ние няма. Готвач има, ще направим филейки. И филейките хляб може с основното ядене. Донеса тежести на филейки. 25 години съм в кухня и сега мажем и филейки. Добре, аз съм и филейките, са готови. Чесновите. Ами не, с братеното. Добре. Какво става? Филейките ги искат с братеното и с свинския врат. Не сега. Какво правим? Нови ли правим? Или? Не, сега също ги даваш. Хляб по принцип се сервира в началото на... Когато седнат хората, слагаш вода, слагаш им хляба. Ами слагаш им хляба? Да. Не може да ти върнат хляб. При положение, че слагаш им хляба, им казва, че... Какво значи правило на ние господи? Да. Носи го хляба отвътре от кухнята, каза шеф Манчев. Понеже той днес ни е на гости и ни обучава как не трябва да работи. Да, затова снимаме предаването. Каза, че хляба първо се сервира на масата и не трябва да се отказва. Няма право да ти връщат хляб. Хляба винаги се слага първ водата, след това се слага хляб с разятка. Клиентите отвън бяха недоволни, че като цяло се баяха нещата. 20 на минути има. Чакаме нива на скара на циган с гарнитура, сач, пилешки сач и... Филешко по-лужински. Вече доста време се бави. Кой е това? Филешко филе. С? Сач, имаме по-лужински. И става вече приключение. Ако влезе още една маса, става приключение, да знаеш. Какво готвено имате ние? За деня, значи, правиме супичките пилешка, шкембечорба, борчорба. Аз искам пилешка супичка. Пилешка супа. Нека са две пилешки супа. На обяд, мисля, че имахме не повече от... 12-15 посетители. Напълно достатъчни, за да създадат напрежение. Сървата, Дани. Добре, къде са гарнитурите? Къде са гарнитура? Що? За до седмата. О, бяха верни с това. С два пъти за гарнитурите. Да поясняваме за следващата поръчка или след малко? Чакай малко. Добре. Добре, че сега се увъртя. Вътре стана. Просто така се случи, че тези 10-12 човека ни разходиха от първата страница до последната, от единия диагонал към другия и така. Сач, пиле, задушени зеленчуци, пастърва. Това, което тя е сготвила, нищо не поръча от нея. Нищо не ги бута на глава да го продадеме това. А ти ги чакаш те да избираш. Ти им предлагаш, а не те кой избираш. Инициатива да предлагам на клиентите. Жената е станала рано, има пет супи, сготвила е всичко и ти не го пробутваш това, което тя го е направила днес. А даваш неща, които се чупи от готвене. Това е мисъл твоя. Майка ти е, съжалява я. Аз бих я съжалял моята майка. Ай са пари, фърлени пари. Гледай, сърми. Една сърма не продаде. Една сърма. Погледни. Българин обича сърми. Проблем е за това, че менюто ни е доста голямо като асортимент, да кажем и неща. Ето, това води до голямото меню. Батаци. Батаци на рояци. Това води до голямото меню. Правиш им без кари, три риби. Две супи, четири основни и всичко приключва. Съгласна ли си с мене? Съгласна съм. И съм сигурен, че... Мълчанието е знак на съгласие. А, добре. Ето колко време сме сте го направили вече? О, господи. Иначе много ми харесваш, да ти кажа честно. Наистина ми харесва, но просто 90% от ресторантьорите в България не смеят. Те се страхуват. Страхуват се, защото клиента бил искал това. Където иска да ходи едат това, да ходи си ги едат. Ти имаш перфектна кухня, чиста, поделена за първа виждам такава кухня и вие не се променяте. Е, това ме боли най-много, разбираш? И ако слагаш един барбекюрист отвън, къде мерише на скара и слагаш пет неща, джолана, ако искаш сложи на скара, пиле, пилешка пържола, свинска пържола, кебабче, кюпте, нищо повече. Българин на това обича, да му мерише и хубав пресен хляб намазан, с хубави пресни картофки и това го обича. Три салати, готвеното, а тя сега прави сачове. Сачове, където яде цяла България. Пилешки капки, сачове. Е, как може да избягам от нещо такова? Ми може! Аз да не ви да продавам сачове. Сачове да ядат мекани. Може! Като търсенето на клиентите е така,
това. Ти, Валена, аз ти говоря едно и също. И ти пак търсенето на те. Аз ти ще им го предлагаш. Да, но станат и си тръгнат, като нямаш. Няма да си тръгнат. Стават и си тръгнат. Аз предлагам хубава рецепта, гарантирам качеството и стоя зад нея. Няма да си тръгнат. Точно ще ги уважават много повече, отколкото всички, защото всички сте равни, иначе целият град става равен. И ти по никакъв начин не се отличаваш. Отличаването ти е майка ти, която държи една перфектна кухня. Но до там. И това хората не го виждат. Те нямат достъп до кухнята и не го виждат. Въпросът не е въпрос да го виждат, но вие трябва да оцените, защото ви е страх. Да. Той сега, нали, е собственик. От тебе трябва да е инициатива. От тебе, Дани. Нали така? Да, съгласен. Браво. Давай, стига, виж колко гарнитурен служи. Ето, това те забави, гарнитурата те забави. Изпълняваме поръчките и ще опитам да поставя рекорд по фърляне на меню. Айде, да много го фърлиш. Искам да го изхвърлиш, да, обаче. Да, ритуално. Не само да го изхвърлиш, заедно нови предложения да направим, аз искам заедно да ги направим. Заедно с вас двамата. И баща ти също. Притеснен от високия тон в кухнята, Емил идва да провери какво се случва. Търмозите ли и женицата? Жена ти е една перфектна жена човек. Просто моите адмирации за това, което има 30 годишен брак, имате щастливи, работи, линейка е. Аз знае качеството на жена и знае какво може и какво върши. Сега вам спокойно, не се притеснявай. Може да гръде. Няма страшно. Ако не беше женена за тебе, щеше да е в топ ресторант най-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 най. И защо аз какво пречи? Ама не, ти не пречиш. Въпросът е, че щяка да ти откраднат, да знаеш. Трудно малко, но чудото е Господ. Виж, сготвил е сърми, перфектни, пилешка супа. Чулан е направила, шкембе чорба и тези неща не ги продава. Това, което виждам, е, че не може това меню, което вие имате, не може да го поддържате. Ще обясня защо. Ти ли си човека, който си държи на това? Аз държах и пак си повтарям, моя вината за това огромно момент. Можеш ли да си сложиш лед върху главата? Мога, да. Искаш ли после тримата да си поговорим? Да, да, да. Да, лека работа. Не си. Иска ми се, да, шеф Манчев да ми предложи нещо, което до сега не е готвено в Кюстендил. Аз искам да хвърна менюто, колкото може по-навече. Ще го хвърлиш, да, аз искам да го хвърлиш, но преди това искам да седнем ти като собственик, татко ти, който въобще нищо тук не прави. Искам с него да говоря, да си даде този акъла. И с майка ти, който е човека оркестър в кухнята, за да може да седнем и да измислим нова концепция, ново мислене. И то от вас искам да дойде. Не от мен, от вас. Добре. Да ти дам кърпичка, да си извършиш, малко си изпотил. Напрежение. Малко по-късно, напрежението спада и семейството сяда да си поговори с шеф Манчев. Как си го представяш менюто ти? Мисля, че трябва да е по-концентрирано менюто. Първа точка, концентрирано. Ти, Дани? И аз имам мнение, че едно заведение трябва да има собствен характер като меню, обслужване, посрещане и така. Собствен характер. Ама собственият характер е това, което си ти като човек. Той е такъв характер, толерантен. Аз много пъти съм казал, че не е за тази професия. Одеве искаш да изхвърлиш това меню? Да поставя рекорд за хвърляне най-далече. Ето, каквото си искал винаги да направиш, ето аз ти го дам. Направи го, метни го. Позволявам. Взима се решение, бе. Давай, бе, атака. Айде, чао. Започваме на чисто. В историята. Това е пътя. Да направим някакво специалитета, хубави разядки, малко салати, домашни вкусни. Искам с вас да ги напишем. И с тебе най-вече. Добре. Татко, ти само снабдяване. Не, не, менюто е приключване. Ако трябва един месец ще почиваме, да ще имам друго меню. Това го обещаваш. Да, обещавам, гарантирам. Ти? И аз съм за. Че утре ще сменим менюто, почваме ремонт, ще го освежим ресторанта, ще го върнем генералския вид. Вид. Съгласна ли? Съгласна. Ти? Нямам против, да. Добре, ти? Окей. Okay. Окей, добре. Ще съкратиме драстично менюто. А искам да ти подаря, това е една моя пресилка, това отпред да си я сложиш, аз я слагам така. За мен ли е това? Това е за тебе. Благодаря. Спояй. Благодаря. Срогнат. Рано на другия ден ремонтът започва, а заедно с него и дъждът, който заплашва да усуети някои от предвидените промени в откритата част на заведението. Притеснен, шеф Манчев идва да провери как се развиват нещата. Добър ден, как сте, момчета? Нещата върват. Всичко наред ли? Кухата подисохте ли? Вече е готов. Добре, а нещо, което искам да направим на барбекюто, си го видя отзад. Да, да. Искам да го преместим там отпред. Обаче проблемът е, че времето ни е не е с нас. Не е с нас. Ще го обречем с сачаци и така нататък. Подготвени сме, нали? Подготвени сме, да, но утре малко намали дежда, но ние ще се оправим при всяко. Дори и утре да не ме ли, ще трябва... имаме начин да, ще да го направим. Да, да. Защото за мен е акцента там да му бъде барбекюто. Да. И сега вече тук ни остава тази стена. Табелата, ето тук е табелата, това е. Къде ги намерите каски? Там е, къде ги намерите каски? Много голяма тайна. При мен искаха да ми вземат размер за каска. Едвам.
Виж каква хубава табела. Я да я видя. О, страхотно си я направя. Тук ще сложим от дясната страна. Мога каската да ми е малко, малко, моята голова е по-голяма. Обаче шапка. А, така беше? Можеш ти, можеш ти отия повече. Ще отива ли? Я да видим. Главата ми е голяма. И, си намеря тогава за тебе мене специално друг размер. Погледни. Но си интересен. При мен в моите приятели в казаната на мазика вика, манче, вика, ще ти поръчаме каска, само ти си тази голяма глава, и размер за каска ще ти искаме. Не за каска, добре. Отивам в кухнята, там поне шапките ми стават. Тъкмо на време, Ваня вече чака. Споредната нова униформа и желание да научи нещо ново. Днес ще ти покажа някои неща от твоето ново меню. Една салата от гриловани зеленчуци с моцарела, домат, босилеково, песто. Много лесна салата, бърза. Слагаме домат, моцарела, тиквичка. Супер лесно. Когато го имаш на заготовка, няма да имаш никакви проблеми. И слагаме една клонка пресен босилек. Ето така отстрани. Никакви украси, други и така нататък. Харесва ли? Да. Супер. Не всеки може да присъства в кухнята, редом с шеф Манчев да готви. Правим пилешко филе, пълнено с панак и топено сирене и след това го запечатваме. Супер лесно, супер бързо. Няма клечки да правим, няма нищо, само го натискаме. Готова ли си с тиган? Да. Запечатваме го хубаво, хубаво го изтръстваме. И го слагаме. Като ти е готово филето, слагаш розмарин и 2-3 купчета масло. И започваш да го поливаш. И го слагаш го на това и го вкарваме в ковектомат. Соса съм ти направил гъбен от горски гъби, после изваждаме пилето, режем го наполовина, слагаме грилованите зеленчуци, сосчето и го издаваме. Пресна подправка отгоре и така нататък. Може да го издаваме и върху рис. Бях много доволна. Харесва ли ти? Да. До тук добре. Но ще е още по-добре, ако има и някой тематичен специалитет. Сабията на генерал. Имаме какво? Пилешко, свинско, наденичка, картоф, лук голям. И на хубавото барбекю отвън, което сега ще го направим, става супер готино. Това ти как го гледаш, ти се дояжда. Ще може по-лесно да си изберат от него това, което предпочитат. И сега го издаваме. Точно така. Да. Виж какво е. Сабията на генерала. Няма такава вкусотия. По принцип всичко ми хареса, но тъй като съм любител на десертите, десертът ми хареса най-много. И за десерт, какво съм ти направил? Така нареченото шоколадов кейк. За 6 минути го печем. Вадиме го. Виж как потича. Отвънка е изпечен. Топи се, усеща се. Харесва ли? Да. И след като менюто е готово, е редно то да бъде опитано. Пред единствената за сега ремонтирана стена в заведението. Вчера, което нещо направихме, направихме вашето ново меню. Заедно с вас. Ти си схвърли твоето. Мисля, че чак додолу отиде. Да. Почувства ли облечение? Имах нужда, откровенно казвам, че имах нужда нещо по-дума да направя близките, т.е. предишните 3-4 години. Малко са думите, с които мога да го пиша. Вашето меню не е 100 страници, а е една. Харесва ли? Да. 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 По-лесно за изпълнение. Има си всичко и салати, предявки, и основни, и препоръчени. Нещо, което съм съобразил най-вече с това, че ти отзад момента, още си да. Самичка. И с това меню, мисля, че можеш добре да се справиш. Ще гледаме да научим хората в Кюстендил да гледат по-малки менюта. За всеки има по нещо. 6 вида салати, имаме 4-5 вида предявки, имаме 3 супи, 4 основни, имаме скара, хубави десерти. Това е. И за самите клиенти няма да се губят из менюто. И сега дойде момента да хапнем, нали? Да пробваме това, което сготвихме. Искам ти да го видиш. За съжаление, татко ти го няма. Разбрах, че има работа. Пей, пробай. Искам да знам дали това, което сме направили, ще ти хареса. Всичко, което опитах, на мен ми хареса. Класа. Добре. Да. Това трябва тук да идват хората и да не спират да ядат. Най-много това нещо, което опитах, ми хареса десерта. То само за мен. То е само за теб. Почвам го. Почвай го. Това е нещо, което искам да го сервирате на вашето барбекю и да го печете там. Да. Чули, Дани? А ти ядеш, ама ти малко се заплани от това ядене, а? Явно е много вкусно. Има такъв вкус, който те кара да искаш още и още да опитваш. Лошото е, че времето ни изненада. 2 дена вали дъжд, ремонтът тече, дано утре всичко да е както трябва и да е на наша страна, за да може да се посвещам новите. Хубаво, както трябва. Идваме пак да продължаваме с ремонтите. Браво! След рекламите. Генералско посрещане. Заповядайте във вилата на генерала. Скъпи гости, скъпи приятели, заповядайте.
и генералско угощение. Веднага след рекламите. След като шеф Манчев съкрати и промени изцяло менюто, идва момента, в който трябва да представи и ремонтираното заведение. Но дали всичко е наред? Остават ни 2 часа до откриване на вилата на генерала. Цял Кюстендил чака. Имаме проблем, но можахме да си довършим барбекю бара. Надявам се да го направим. Ако не, и по време на откриването ще го работим, докато не стане. Това за мен е важният акцент. Има и други акценти. И то ясно забележими. Как сте, семейство? Отлично. Така ще посрещаме днеска гостите в този дух на генерала. От друга страна сме направили на нова табела, защото смятам, че гостите, които идват тук, трябва да знаят какво е това място, колко е емблематично, колко е важно за вашия град. Да, затова не сме се сетили. Да, и затова сме написали една легенда за генерал Никола Жеков. Господин генерал, чест и почитание. Здравия. Оставаш на пост, нали? Не вярвам. Я да видим сега, но има друг дух. Преди беше механа, сега... Хубав ресторант. Ресторанта на генерал. Да, да. И всичките тези малки древни неща, които сме сложили, са супер важни за вашето място. И на точното място. И на точното място. Ала, искам да видя тази зала. Страхотно. Тук, знаеш как си го представям това? Сено генерал е седял. Да. Събирал си е най-приближените от армията. Поздравяне, благодаря и от името на семейството на Дани. Мерси. Дани, доволен ли си? Да, да. Искам да вярваш, мое момче. И да не се притесняваш толкова много. Майка ти е за тебе, татко ти е за тебе. Ти трябва да си по-със самочувствие. Ще го подкрепям, виждам, че е трудно. Не, не, той да не го хваля тук пред камерите и пред вас. Добре работи, тъй като предпочете да не купува скъпо струващи коли и така нататък. Купи си мебели. Браво. Така трябва да се възпитават. Влизаме в кухнята. Съвсем навреме, защото гостите вече идват. Добре, че има кой да ги посрещне. Заповядайте във вилата на генерала. Гостите, които присъстваха днес, те бяха преди всичко наши близки приятели. Надявам се да ви хареса. Добре, много свежо, много хубаво. Да. Малко неща, които сме добавили като акценти от Първата световната война, това беше нашата целта и на екипа. От всякъде се разбира, че става въпрос за генерал. Харесва му. Добре изглежда. Дано и храната да изглежда добре. Ще те помоля, тъй като синът ти е само отвънка, аз ще ти правя салатите отвътре и ти ще помагаш за сервирането, защото да не се изложиме още от първия път. Дани, майка ти ще ти помага, да знаеш. Знаеш ли какво сервираме? Вчера това, което ти го презентирах, нали го видя? Да. Салата от печени зеленчуци, от гриволни зеленчуци с моцарела, сос песто, пресен босилек. После даваме пилешко филе, пълнено с панак, поднесено с ориз и гъбен сос. И за десерт пай с череши. Само да дам новите менюта. Дани иска вече да се похвали. А, така, точно така. Изхвърли ония топус и сега какво? Ще се хвали с новото меню. Можело, а? Можело. Заповядайте да разгледате новото меню, с което ще работим. Това харесаха ли го, бе, Дани? Взимай ги тези салати. Харесаха ли го? Да. Супер. Салатката е страхотна. Смисъл, салатката е много хубава. Много вкусно, здраво. Много добре вкусена, без да има нужда ние да слагам каквото иде. Даже не очаквах, че ще бъде толкова хубаво. Искам да изкажа очарование от салатата от всички гости, които опитаха, доволни се, харесват я. Казва, че до сега не са опитвали нещо подобно. Са доволни. Благодаря. От тук нататък ще опитват във вашия ресторант. Хоп, още една празна чиника. Това какво значи? Хората... Значи, че хората са доволни. Да, и бяха доста доволни. Ракейки има. Имаме си всичко. Ракейка и салатата беше перфектна. Сега има основното. Донасиме го. Прави се на момента с много старание и любов към вас. Ще го провериме, шеф Матч. Свършиха салатките, очакват основното следващата хапка. Добре, след малко. Нетърпеливи са. Вече кухнята влезна в ритъм и нещата ги прави малко по-бързо, отколкото преди. Давай, носи го, носи го. Носи го да го пробваш, защото направо... Сирешко филе. Състопено сиренце, спанак, гъбен сос върху ориз. За сушение. Нещо ново, нещо различно, но ми допада. Много хубава комбинация, много ни харесва. Да, много е вкусно. Това е черешов пай. Пай за мрежа. Абсолютно сте това много. Първо, второ, трето. Със сигурност ще дойдем пак. Правилно. По-добре елате вие, за да не дойдем ние. Дачка, вкусно ли беше? Много.
Много благодаря, че уважихте ресторанта и се надявам... Ранчето е страхотна, да. Ние си я познаваме и ще успее. И аз мисля, че ще успее. Семейството ще успее. Това е, е голяма отговорност. До сега не ни се беше случило да от ремонта накрая да го направим нещо. Барбекюто стана накрая, но важното, че стана. И от тук нататък сте вие. Пожелавам ви успех и следващия път, като дойде, искам да ви мерише на барбекю. Благодаря. Ма няма ти се обаждам. Нито на тебе, нито на никой. Добре. Айде, леко. Айде. Надявам се, че успяхме да върнем честта и достоинството на един ресторант и да помогнем на един баща да предаде щафетата на сина си. Не е лесно да си генерал в кухнята, бе. Трудна работа.